Зрители, малко котката е малка, но се го оправи до епизод. И аз съм Хартингс, тук с мен е Паци 06 и ще играем на Лига. И сега ще приключа на да ми виждате екранчето. И това го спя малко черно. И сега виждате екрана. И да продължаваме. Аз играя с един много хубав герой. Мой е по-хубав твой. И аз не съм, че го видяла. Нищо. Видите, що е взял това Айтън. Що и двамата ги списвам, защото това Айтън се ми даде малко повече сила, отколкото него. И малко повече него са го тролва. О, Джинкс. Играеш. Мой любим герой. Малко да се нервя. Защо си първи левел? Не, трети съм. Ето защо при мен си първи. Защото си глуп. Не знам. И се играем едно в едно. Да, трети си. Направим се. И видял си ме от някъде, знам. Привиждам. Ела ма хвани де. Аз си чепя миньона. Ти когато искаш ме нападне. Какво правиш? Ми играй кючек. Може би, не знам. Я бягай. Аз ли? Или ти? Да. Знам, че си там. Нищо. Ти. Аре, няма да дойдеш. Не. Маймунджук. Няма да идвам още. Още! Още. Ти кой ли е станал? Трети си още. Аз вече почти съм четвърти. Таракола. Пламчо! О. Излез! Върви народя възродение. Тетън, Пламчо! Ах ти гадняр. Добре, че бяха миняните. Сега се да взема хомърчето, че много съм добър. Се взема всички хомърчета и няма ти остави. Какво стана? Какво стана, че аз трябваше да се Се включвам? взема всички хомърчета. Да, бе. И аз се Всеки въззирай. вече. Ето. И аз се въззирай. Да има допълнителна полушанка. Две допълнителни полушанки. Не можеш да играеш Jinx. Кой ти каза? Кой ти каза? Виждам. Аре, що не се телепортни? Защото няма мощ. Още 10 секунди. Ох, че си гаден. Опа. Ако направите. Опа. Ама и че ти си помниш. Амо. Абе, я бягай. Чао. Абе, да си. Ела. Аз ли? Ела тук, де, само ще те покадаличка. Ела. Идвам. Айде, о, боже, що не дойде къде. Още не искам. Хареса ли ти с нейната топка? Не. Аз не обичам с нещо. Сега малко са си потанцувам тук. Ти като да решиш да дойдеш. Той и аз мисля да се потанцувам. Има ли? То луком каква прочка има, значи. Ама моята ли танцува супер готин човек. Човеки. Има ти. Танцува ти да бъда ти. Макар да ставам... Дай само да си пусна лучимета и си мъртъв. Аре бе, давай бързо!
Не съм толкова стъп да се телепортна. Кой ти каза? Аз играя сега е така. Сега така се играе. Той е чалендж. Сега се направи един чалендж на лига. Челенджис. А ти няма да го Какви направиш, пари? ма така е много трудно. И нали знаеш стои как ми е надолу, нагоре. Надолу, махат са битюфи. О, така е доста по-яко. Так, тая една игра да направя така само една. Искаш ли да играем едно в едно? И аз едно в едно в футбол. Не, после. Как се ти? Не съм приятел повече. Не. Базирай се, баба. Знаеш кой играе най-добре с Z? Ти, Не, Викто, не, наденицата. може, но не. Не, Фейкър. не, Казах, че играе най-добре Фейкър. не. Той играе. Опа. Оле. Але, рата. Аз бях невидим, но ми отне доста време да го узупратя. Забрача. Коста, брачет, стан Коста. като бейс, Мария и Лева. Виждаме редовно, пукаме се гочина. Дехи по земята, в една се по-накочина. Стига, човек! Но, Не, моля се, искам един път да те убия. само един път да остана. Дойте О, по час, човек, аз трябва да изляза от игра по-късно, ще ти се върна. Защото си науп. Не, наистина по-късно трябва да ти се върна. Защото пак си науп. Не, бе, Нуба, чули? дай зрители нуба затваря. Защото се губи, Макми, наистина. И това е служебна победа за мене. Нуба не струва. Служебна победа за мене. Вие какво правите? Нуб! Бре. Ами... Не знам колко минути е тая нубщина. Що си пусна хута, не знам. Защото няма. Съм бутан трълчите. Стига ще го бием и тогава се спрем епизода. Той нищо, че афъка. Не знаете ли колко ме интересува. Трябва да се бие. Това е победа. Но аз не искам служебните победи. Искам победа, сам която съм сътрудил с моята хубава пръчка. Която тя доста удря. И тя се почини. Да отим да вземем за маната. И... Ай бе, миньоните не идат ли? Дори не знам за какво е. И сигурно за нещо, което аз не знам. Добре. Малкият Нексус. Освобождава той големия. От мъките му. Ако го оставя, зарежда ли си кръвта? Да. Жива ми. Добре успя. Добре, дайте един лут, защото просто не знам, що и аз.
Сега тъдет се си платиш, защото ме удръш. Дуф. Искам да го видя на луба какво прави. Оттам е още. Като за край се прави една много яка глупост. Започва да снима на Saints Row, но се буди с тая програма, която сега снима, защото направо с фрапса 5 часа, 5 дена го качва и казах, значи този фрапс толкова бавно го качва. Не, оцели! Добре, не знам колко минути е клипчета, но дано Виктори. Каква гадна победа след гърба му, та си пия хапчетата. Опа. И дяден колко? 11 минути. Няма проблем. Извинете, че е така, сега се приключва на... Ето е така. Малко черен крал се буди. И да, това мисля да бъде за този епизод. Дано да ви е харесало. Абонирайте се за мен и чао.